Добро утро, мили момичета! Вие сте отново с Красиви отвън и отвътре с мен, Дони Василева. Огромно удоволствие за мен да ви представя специалния ми гост днес, обичаната от всички, Кристина Димитрова. Криси, много ти благодаря, че прие поканата и че си мой гост. Добре дошла! Благодаря много, благодаря за поканата. Много ти е свежо студиото, както теб самата, и ми е много приятно и на мене. Сега се надявам на много хубави съвети тук да ми дадеш, за да изглеждам свежа и красива. Само да ви кажа, че поканих Криси и казах, искам да дойдеш и да ми гостуваш. Тя каза, какво ще правим, какво ще си говорим, и аз си казах изненада. Така че всичко, което сега ще се случи, е пълна изненада за нея. Криси, да, така е. Да. Ти си смел човек и така, това е много достойно. Аз не обичам сценариите, просто да. Това е. Така че сега импровизацията е най-хубавото нещо. А също за това ще импровизираме и първо, разбира се, ще ти задам най-важния въпрос. Кажи ми, обичаш ли да си правиш маски вкъщи, домашната грижа, какво е за теб? Полагаш ли такива тип грижи вкъщи? Това е същия въпрос, както ми задават, спортуваш ли? Ако трябва да бъда абсолютно честна, казвам, че залагам предимно на готовата козметика. Най-лесно ми е това, защото козметиката е много напреднала и използвам готови маски. Но, разбира се, особено през лятото, когато съм на морето или някъде, тогава в движение, ако примерно малко ми се зачерви лицето, слагам кисело мляко. Ама трябва да е хубаво киселото мляко. Така, дори ако е с каймак, много добре ми действа, охлаждащо, свежо, страхотно е. Или някой път, белейки краставица, като бабите, която майка ми така ме учила, цялата ставам в краставички и в... Тоест, ти правиш най-елементарните неща, най-елементарните, които ги познават всички. Но почти никога не сядам така да забъркам някаква специална маска, да си я приготвя. Ето сега. Ще ми бъде много интересно. Да. Между другото, аз доста често те следа. Казваме, това е страхотно нещо, ще си го направя и така никога не го направим. Да. Така, предизвикам те в ефир. Добре. Мили момичета, Криси обещава да прави една маска, която... Обещаваш, нали? Обещавам. Да. Която аз сега ще покажа за всички вас, която е маска с много силно изразено действие против бръчки. Това не означава, че по-младите не могат да я правят. Какво ни трябва за нея? Натрошено ленено семе. Аз много обичам да го ям. Така, чудесно. Ще говорим и за това. Един суров картоф, който ще го настържим, и кокосово масло разтопено. Това е всичко. За целта аз ще започна да стържа картофа, докато сглобим нашата маска. През това време ще те питам да кажеш какво ново се случва около теб, как посрещна новата година, какви са ти плановете за следващата, и говорейки, гледай какво правя, за да виж наистина колко е лесно и за да я правиш. А той заедно така с обелката. Точно така с обелката, защото ще изтискаме само сокчето. Защото е много досадно да белиш картофи. Да. Ами какво ново? Първо, новото се случи преди новата година. Много съм щастлива, че изпях и вече се появи на бял свят най-новата ми песен «Картина за любов», със специалното участие на един от най-обичаните ни актьори, който, за съжаление, вече не е сред нас, но той винаги ще бъде помнен от всички българи, защото наистина уникален, Стефан Данаилов. «Картина за любов» се казва песента. И тя е част от проекта «Пеещи артисти», който създаде Игор Марковски. Тази песен всъщност, тя е записана преди 30 години по един повод в Българско национално радио и така беше прибрана в един шкаф. И сега възстановихме. Като видео или само не, като аудио? Не, като аудио. Uh-huh. И сега възстановихме с нов аранжимент, музиката, нека да спомена авторите, защото все пак са важни. Текста на Иван Тенев, музиката на Александър Савелиев, новия аранжимент го направи Георги Цветков. Има една много красива, елегантна цигулка, която участва в музиката. И така, тази песен беше възстановена и за огромно мое щастие участвах с нея на
годишнината на Стефан Данаилов на 9 декември в Народния театър. Аз гледах снимки, беше много хубаво. Тогава неговите съученици направиха специален спектакъл, в който аз участвах. Беше уникално. И така, след което последваха новогодишни, коледни празници, предимно с моето семейство. Аз на нова година винаги работя, докато мога. Съм казала, че ще забавлявам аз хората, защото в този начин и аз се забавлявам, и тя ги забавлявам, и доста по-забавно ми е. И така, в общи линии, това е. Сега новата година стартира с една нова песен, «Волна като ветровете», един голям мой приятел от Варна, композитора Иван Кръстев, ми подари тази песен. Подари ти музиката. Подари ми музиката. Страхотно. Готова напълно? Да. Да, вече записахме песента. Съвсем наскоро ще заснемем клип и тя ще бъде презентирана на 14 февруари за Деня на влюбените, защото и текстът е такъв, така ли? Текстът е точно така за влюбените. Да. Страхотно. И така, такива неща. Мисля някъде да пътувам, но все още не съм решила къде, но ще бъда някъде на топло екзотично място, както всяка една зима. Както всяка зима. О, страхотно. Еми, значи, толкова хубави неща около теб се случват. Чудесно. Аз пожелавам успехи на новата песен и на всички неща, които правиш. Ти знаеш какво правиш. Старая се. Да не ми е скучен живот и да си го разнообразявам, защото човек трябва сам да си прави нещата. Не може да чака някой друг. Много е важно да правим това, което харесваме, което обичаме, което чувстваме като призвание. И аз като съм приела като мисия сега да показвам на дамите колко е лесно и колко е евтино и колко е достъпно да се грижат за себе си, вместо да дават пари за някакви супер скъпи процедури. Опитайте първо вкъщи. Кажете си, примерно, ще си сложа ботокс, имам нужда или там някакви други корекции, ама айде първо да взема да видя тая Дони какви предлага неща. Нали? Навървете си едно известно време, да речем един месец, правете през 2 дни ето тази маска, която е срещу бръчки. Да. И ще видите какъв хубав ефект ще има. Доста време всъщност съм ти се доверила, въпреки че не ги правят тези маски, но пък се доверих на уникалната козметика, която я правиш. Това не е реклама в случая, но особено на това лилавичкото тук. Много, много, много добре ми действа. Това лилавичкото е много хубаво. И наистина много добре се чувствам и свежа ми е кожата, което е сега, много важно. Сега да видим, защото аз вече обещах, че ще си направя. Сега, настъргахме цялото картофче. Това нещо го отделяме. Ето го картофчето. За съжаление, рендето е малко по-едро и не се получи достатъчно сокче. Вие трябва да получите 2 супени лъжици прясно изтискан сок от суров картоф, който, както видяхте, с обелката го изтискваме. Добавяме към него натрошено ленено семе. Аз сега ще сложа толкова, за да може да се получи консистенция. Вие като имате 2 лъжички от сокчето, ще добавите толкова, колкото трябва. И кокосово, разтопено кокосово масло. Това е всичко, което ни е необходимо. Сега ще го забъркаме. Абсолютно елементарно. Повечето неща, които показвам, са супер елементарни. Точно това искам да кажа, че е много лесно. Да. Всъщност, но трябва да отделим 5 минутки време. Желание. Точно така. Да. Само желание точно е достатъчно, така. За да... Ето виждате, че моето сокче е малко. Защото просто рендето ми е по-едричко. Трябва да се получи при вас... А не може ли с преса да се намачка? Може по абсолютно всеки път казвам, на кой както му е удобно, по какъвто начин можете да го направите. Ето, ако стискате, примерно, аз сега ако стисна повече, може да пусне и още сокче. Понякога трябва и да престои. Да, има специални уреди, които с преса, може би, ако се нареже, давам съвет. Може за по-мързеливите, да го настържите, след това да го пасирате с пасатора, още сокче ще извадите, нали? Просто на мен в момента ми е трудно, но не това е целта, защото е ясно какво трябва да се получи. Една хубава гъста маска. Тази маска е хубаво да постои, защото лененото семе, когато стои, то пуска такава лигава маса, която е тази ценната, която на нас ни трябва точно за срещу бръчки. Ето, например, как ще се нанесе тази масчица сега. Аз ще ви покажа тук на ръката ми. Да, тя е, виждате, прави един мазен филм,
който като постои, дръжте я поне 20 минути след като я забъркате. Пак казвам, по-рядко трябва да бъде, за да има ефект да се разтвори лененото семе. Ето, веднага се вижда вече колко увлажнява, колко като я подържите, хидратира, да, кожата. То ще стане едно такова лигавко и с четката мажете хубаво. Това е уникална маска против бръчки. Направи я непременно. Ще ми благодариш по-късно. Тъй като доста често се следа в социалните мрежи, понякога ми прави впечатление, че правиш такива маски, които след това дори се доизяждат или част от продуктите ги използваш за да ги хапнеш. Точно така. Или, с този съвет, естествено, не ти. Точно така. Много е важно. Да, много е има важно. Има значение какво има. Хапваме и някои специални продукти, които да поддържат кожата ни здрава. Има изключително значение. Аз съм много голям привърженик на това да ползваме дадения продукт за красотата и за да се храним с него. Давам примера с тиква. Кога ще правим маска с тиква? Ами през есента, когато тиквите са на пазара. Защото в днешно време дори екзотични неща, които не са в сезона, могат да бъдат намерени в супермаркета. Да, но те не са толкова полезни. Тоест, когато ще правим маска с тиква, ще я правим тогава, когато е сезона на тиквата. И аз винаги казвам, докато правите тази маска, хубаво е, дайте си 2 седмици да си правите маска с тиква. През това време яще много тиква, за да може и отвън, и отвътре да работим точно с този продукт. Същото се отнася за гроздето, за всичките сезонни. Да, всичките сезонни. Например, оризова вода, нещо супер елементарно, което също действа страхотно против бръчки. Знаеме за японската красота и за тяхните безупречни кожи. Ами когато правите оризова вода и ползвате за лицето, непременно и пийте оризова вода, казвам. Защото много е хубаво терапията винаги да е отвън и отвътре. Така както казваме. Красиви. Прекрасни съвети. И отвътре. Така, ти преди предизвикателството, ще правиш... Тази маска много лесна, мисля. Много лесна, нали? Да. Така че, определено, някоя събота или неделя, седейки си вкъщи... Аз ще те подсещам. А кога е по-добре да се правят маските? Сутрин или вечер? Или след обед? За да няма ограничение, дамите, които са много заети, правете тогава, когато намерите време. Винаги. Просто не се извинявайте с това. Аз сутрин съм заета, пък те трябва да се правят сутрин. Не, правете когато имате време. Ако имате време вечер, може и вечер. Може да сутрин, може на обяд, когато. Винаги, когато имате време, правете по една масчица и вашите лица ще ви се отблагодарят. Научихме какво е ново около теб. Бяха страхотни и хубави и позитивни новини. Това с Стефан Данилов е толкова вълнуващо, че да. Аз съм много щастлива, защото песента сега вече влиза и в класацията топ 20 на БНР. Вече се надявам да стигне до повече слушатели и дано да се хареса песента. Аз се пожелавам успехи на този проект и на всички останали, които имаш през годината, да отидеш на най-хубавата ваканция. Ай Боже! Да се заредиш, да си все така позитивна, красива, лъчезарна и сияеща. Благодаря ти безкрайно за поканата. Ще те питам често, ще ти се обаждам да ми кажеш дали правиш маската. Останете красиви отвън и отвътре, бъдете здрави и гледайте Healthy Weekend. Приготвяме маска за лице против бръчки. Необходимите продукти са 2 супени лъжици сок от настърган суров картоф, 1 супена лъжица натрошено ленено семе, 1 чаяна лъжица разтопено кокосово масло.